Какво става, хора? Ни се връщаме. Това е Мартин. Добър вечер на вас, момчета, и на вашите Гости зрители. никога не се включват като хората, между другото. Не е проблем. Имаме гост. Така, малко, извинявам се, защото сме малко дървени. Отдавна не сме снимали. От колко време? От 5 месеца. Реално от един, но... Снимахме 3 подкаста преди месец, само че ги изтрихме. Заминах. Да, и реално 5-6 месеца не сме снимали. И то само един от тези 3 ставаше. Да, и имаме гост. Представи се. Здравейте, казвам се Георги. И Днеска Георги имат някаква тема за нас. по принцип им се водя приятел. Това е нашата връзка. Затова съм им гост. Просто звънаха на резервния вариант. Това не е вярно. Значи, темата, за която си мислех да поговорим днес, е деца на разведени родители. Аз съм такова дете и ми е интересно какво ще споделите относно темата. Аз принципно не мога да кажа много. Аз не съм. Ами, добре. Виждам вече плюсове и минуси като цяло. Добре, според вас... Добре, айде кажи първо, примерно за теб някакви Да. плюсове на това и ние ще коментираме тези неща. Да. Реално, Най-добре звучи. нашите се разведоха, когато бях 8 клас. Той съм бил на 14 и от към плюсове за мен беше много по-добре, когато спряха да се карат всеки ден. Буквално всичко стана много по-спокойно. Баща ми беше този, който се изнеси. Аз останах с майка ми и с сестра ми. И някак си един скандал по-малко на ден беше много по-положителна промяна. Какво става? Продължи, имах малък техничен проблем, ама няма проблеми. Продължи се, извинявам се, просто беше доста задълбочено и сериозно и аз повалих нещата. Няма проблеми. А чули какво казвам или трябва да го повторя? Не, чух си, аз се слушах, просто микрофона ми не те слушаше. Добре. Също така, моята теория е колкото по-голям станеш и на колкото по-далечна възраст бъдеш, ти е много по-лесно да преживееш подобна интервенция, вашите да се разделят и много рязко да се промени всичко, защото от друга страна сестра ми, която е 10 години по-малка от мен, беше на 4, когато се случи това нещо Го е приела и тежко. го прие много по-тежко и все още го приема и вече има нещо като последствия според мен от всичко, което се случи и За какво малко или точно говориш? много Само нещо конкретно да се забелязва в статия или... малко или много е затворена в себе си. Също така много е почнала да крие и до някъде да лъже. Тото от възрастта е, брат. Конкретно и Според мен. мен. Ами, не съм Ама сигурен какво колко значи е. да лъжи? Лъжи майка ти? Или... И лъжи какво примерно за... Под лъжа имам предвид, че е страх да каже истината. Аха, да, ясно. Добре. Да. И съм сигурен, че това е вследствие от разделата. Със сигурно ще има някакви последствия. Да, другото, Ама- което е, че Аз ти казах да кажеш за плюсовете, ние го коментираме, да почнеш да бъдеш минуси. Нищо, Ами- почваме на плюсовете, няма проблеми. Сега ще каже, няма плюсове. ами, при мен плюсовете са, че успях да запазя връзка и с майка ми, и с баща ми. Въпреки, че с баща ми се виждаме Рядко. 2 пъти в месеца или нещо
подобно, той си намери Жена. общо взето вече е с друго семейство и аз го приемам за нормално, защото мога да се поставя на негово място, но сестра ми не може да го приеме все още по такъв начин. Единственото, което по някакъв начин облегчава ситуацията е, че имаме доведена сестра, която се държи много добре с моята сестра и някак си разчупва обстановката, когато е по-напрегнато в моменти, в които сме събрани на едно място. Реално петимата, сестра ми, доведената ми сестра, баща ми и новата му жена. Да. Не, пак е добре, че се разбират. Защото ако не се разбираха вече, ще да е... Добре, ти реално най-лошото. напълно ли разбираш баща ти в това? Имаш някаква степен, в която си кажеш сега що... Брат, то е нормално, в смисъл. Не съм съгласен с факта, че пренебрегва сестра ми малко или много. Друг е въпросът, че тя живее в София с майка ми. Аз живея тук сам. И... Ама е пренебрегва нарочно, или? Ами, не. Според мен просто в момента го прави неосъзнато и когато сестра ми стане на 16, 17, даже малко по-рано, когато реално почне да навлиза в тези по-рисковите години, той тогава ще се опита да изгради някаква връзка с нея, обаче може би наистина ще е късно, защото вече е старвал момента малко или много. Когато не са имали подобна връзка изградена още откакто е била малка, много трудно да стане в момента. Тя просто не го възприема по този начин, по който го възприемам аз. Защото аз цялото си детство съм го прекарал с него и съм сигурен, че връзката ни е много по-силна, отколкото тяхната. И не съм сигурен това как ще се отрази първо на нея. Да, ама ти пълно... Да кажем с кой си по-близък? С баща си по-близък, доколкото знам. Ами, близък съм и с майка ми, и с баща ми. Просто на баща ми бих споделил много неща, но ако имам някакъв емоционален проблем, тогава бих говорил с майка ми. Да, тут си близък с двамата, да. Да. Защото ще кажа, че от това, което съм забелявал, може би ти си по-близък с баща си и евентуално примерно сестра ти по-близка с майка ти. Ама явно не е точно така. Ами, реално сестра ми е много по-близка с майка ми. Да, ама те живеят двете, което е нормално. Да, но проблема е, че тя не споделя и с нея. Въпреки, че живеят заедно, нито с мен. Много рядко даже звъни на мен, на баща ми и просто опитвам да разбера какъв е проблема и дали се дължи точно на... Тя на колко стана? Тая раздяла. Стана на 10, да. 10 е рано, бе. Аз мислих, че е по-голяма и зато и може би... Да, ма тя в момента го прави най-вероятно неосъзнато това, че... Точно това е проблема. Да, проблема е, че тя го прави неосъзнато, примерно баща ти в момента го прави неосъзнато, след време, когато двамата искат някаква връзка, ще ми е малко по... Сякаш ще почнат наново да изграждат някаква връзка. Да, то е много... Което е много... Някакво странно ще и някакво... Буквално... Даже се чувстват неудобно като са двамата. Да. Те не са имали... Може би имат около 7-8 излизания. Само двамата тази година. Тази година говорим. А това е малко за мен. Да.
Добре, да говорим за плюсовете. Плюсове, брат. Добре, кажи плюсовете. Плюсове. Реално за мен плюсовете бяха, че Спряха скараниците, първото. наистина просто след като баща ми се изнесе и майка ми започна да се чувства малко по спокойна, настъпи някаква дълготрайна тишина. В смисъл, наистина, Хармония. точно, имаше го вече този баланс, който липсваше. Защото всеки ден, примерно, преди да изляза и след като се върна от училище, имаше караници, скандали. Ма той сериозни такива или? Ами, имало и сериозни, рядко, Но ги е имало. винаги ги е имало, да. И така и не разбрах кой е инициатора на тия скандали. Може и да е било взаимно, може и просто да... И двамата, според мен, то винаги... Да. Не съм разпитвал и не знам какви са причините да се разделят. Но се почувствах много по-добре, когато почнах да усещам, че спирам да се притеснявам, че ще се събудя и ще започна да чувам караници, ще започна да си мисля колко внимателно трябва да се държа примерно с майка ми, за да не повдигам темата, че са се скарали. Да. То никога не го правиш си, брат, защото... На баща му беше кофти, защото той знаеше, че аз разбирам какво се случва в момента и много добре разбирам на къде отиват нещата. И общо взето аз лично го преживях много по-добре. Това е големия плюс. Добре, защото стана малко много тъжно и сериозно, пак тук да говорим прости. Дай сега кажи реалните плюсове, които са възползвал от тях. Там не са прекалено тъжно такова, брат. Мога да сложим черен фон даже. Кажи плюсовете, с които си казал, бахо майката, сега оцелих десятката. По принцип е готино. Хепи музиката. Готино е, когато... Много ми скъца микрофона, майка му да защото не ги използваме. Мисля, че е време да го правим това. В случая готиното беше, че отделно на мен и на сестра ми просто и двамата знаеха, че периода е кофти и някак си всеки получаваше материални награди, ако мога така се изразя. Състезаваха ли се кой ще направи по-хубав подарък? Ами това се е случвало. Точно той ще кажа подаръците. Тук идва първия плюс. Да, който е. Сестра ми колкото и всеки ден се прибираш с подарък. Аз всеки ден получавах и от двамата джобни, което беше готино. Мамо, тази ми дай 10 ля. 10 ля. Аз дам 15. Лека. Да. Да, винаги ще го има това. Винаги, ако сте в такава ситуация, абсолютно. Общо взето това беше и също така успях с всеки един да си изградя връзка по-отделно. И някак си имам чувство, че това е най-добрият начин да изградиш връзка с родителите си, когато го направиш по-отделно, а не когато сте заедно. Нали, лично моя теория. Може, не знам аз. Не знам. Ти между сме единственият приятел, който са с разведени родителя. Не, всъщност... не, аз познавам и други. Не си. Не си, ама... Си единственият, който е така, знам, че поддържа близка връзка с двамата. Да, знам, че това е. Поне това е едно от най-важните, че пак нали си в перфектни, добри отношения с двамата. Смисъл не е да сте скарани с единия и другия да... Да, така е. И въпреки, че дори майките живее на другия край на България. Защото има някои, дето примерно са в добри отношения с двамата, само че аз трябва да отида до Едискъде да събира с баща ми и той като няма време да дойде се трябвата и не се виждаме за ти. Да. Точно. Ами добре,
говорихме за развод. За да не се стига до този развод, какво ви е мнението относно компромисите в една връзка? Зависи за какво обаче. Добре, да започнем с тинейджърска връзка. Така, В смисъл, не брак, така. а просто компромиси в връзката. Да, ама пак кам зависи за какво сега. Аз съм твърдо против изневярата, примерно, брат. Добре, Това за мен е закон, разбираш? В смисъл... Не можеш да му простиш на втори човек. Трябва да го уточним, защото примерно, сега, ако Има примерно, голяма разлика. ти изневери компромиси да простиш пак, по някакъв начин, защото И това е мега тъпо и не го правите. В смисъл. трябва да уточним какви компромиси. Защото сега, примерно, ако супер много искаш да ходиш да играеш дартс, примерно, пък половинката ти не обича дартс, няма да се сържа така тъпо. Да, това е малумно. Говорим за... ами, добре. Съм някой ден, в който тя примерно на работа, нали, както кажеш, тинджер, примерно тя е друга смяна, ще отиш сам и ще играеш дартс. Добре. Да. Добре, вие сте твърдо против това да се направи компромис, ако е направена изневяра, Да. така ли? Да. Независимо при какви обстоятелства се е случила. Да. Зависи. Твърдо, брат, то... И аз съм зависи. Трезвен и пяна глава, се тая. Не това. Зависи от... Или аз не разбирам нещо в... Я обясните, защото аз... Всички, реално на всички мнението им е винаги едно и също. Ако се случило един път, ще се случи отново. Принципно. Аз Не съм съгласен. и аз не съм съгласен. Виж, обаче тук е много специфично, защото зависи от хората, които го правят и хората, на хората, на които им се случва, нали, от другата страна, на тези, които са им изневерили. Пострадаля. Пострадаля във връзката. Да. Защото Ами зависи толкова се направи компромис, пострадаля ще го направи. Да, ама не говорите, зависи, защото човек, който изневерява, може да заслужава прошка, може и да не заслужава. Там вече вече зависи от човека. Да, зависи от чувствата. Добре, според вас, какво може да се направи, ако една връзка започне да става рутинна? Просто ако започнете да си омръзвате, Разделят се. знаете ли, че трябва да се разделите или... Или се разделяте, ако е взаимно това нещо, а ако ти искаш да продължи, трябва да промениш нещо. Да. Добре, И трябва да седнете говорите. Да, сега говорите го. Ако единия не иска, ти пак не си длъжен да стоиш в тази връзка, принципно. винаги ми е било интересно как има хора, женени от 30 години, Така. които или не са успели да си омръзнат, Или лъжат. или са си омръзнали, но просто правят компромис. И Ами... Тук пак е някакво много... Има хора, които не си омръзват. добре, това- колкото и да сте родени един за друг, как няма да Как се няма да се- омръзнат? Да, и това го има. Наистина е така, но... Това го разбирам, но и обратното го разбирам. Със сигурност има хора, които си омръзнали, но примерно има хора, които свярат в ценностите, че щом съм събрал с тази жена, щом има деца, щом сме изградили семейство, Точно. нали, така ще си остане. Точно той ще я кажа, защото ти вече... Някои хора са... Извинявай, че те прекъсвам. Нищо. Вече създали са семейство, те... Това е за тях. В смисъл, не могат да се разделят. Някои хора са те. Някои хора пък, примерно, са работили върху това, да се създадат някаква комфортна зона и до така степен са изградили, че не искат да я напускат. Просто е комфортно сутрин да става за работа, вече да се прибира, да се вижда с жена си, да се каже на детето си, че не са им писал домашните и... Първо работиш за семейството, после семейството работи за теб. Бизнес. Добре. Имаш два варианта. Да, това е моя фраза. Винаги имаш два варианта. Може и двата да са лоши, Абе, може и повече от двата два да са варианта са, добри. не са само два варианта. Брат, Поне два. ако стесним кръга, винаги са два варианта. Или си капиш, или не си.
Ако ножа опре до кокала, тогава са два варианта. Еми, то винаги ножа е до кокала, така или иначе. Добре, той как ти повлия на... разделата на вашите, как ти повлия, защото ти тогава беше почнал да тръгнеш по-сериозно. Да. Такова състезателно. Не, че... Между другото, тогава ли почна или по-късно, защото те в момента ти се получават нещата. Преди не съм ти седял много... Ами, да уточним, че тренирам плуване. Това Не го бяхме казали не така, го бяхме казали. Малчко с Георги се казва, да, Георги се състезава и е пловец. Да, полупрофесионален. Ами, реално това нещо се случи 2018. Бях започнал да тренирам сериозно, може би 2016. Успехите ми, нали, които мога да кажа, че съм постигнал, започнаха 2017. И сега като се замисля, 2018, 2019 бяха слаби години за мене. Но не мога да кажа, че се дължи на разделата. Просто някак си покрай разделата, когато започнеш да се будиш всеки ден с мисълта, че вече живота ти е променен малко или много, започваш да намираш някакви нови неща, които да изучаваш, с които да се занимаваш. Някак си плуването ми остана на заден план и наблегнах малко повече на това просто да комуникирам повече с хора, да излизам и да се разнообразявам до такава степен, до която да не мисля толкова за това. Защото колкото и да го приемах... Той между за първ път го чувам. Да. Не си го казвал. Колкото и да го приемах положително, въпреки това вътре в мен... Ровичка ще ста. Да, ровичка ще има. И това беше единственият начин да го преодолея. По-леко. Да. Въпреки че аз не мисля, че си се е отразило много зле на кариерата. Ами аз никога не съм благодаря. спирал, като изключим там периода с COVID, ама тогава просто Тогава нямаш. То тогава, да. нямахме избор. Аз тогава се чуя как не ти падна мотивацията, защото на мен тогава ми падна мотивацията. Ами реално... Не, може, на мен точно преди COVID да ми падна мотивацията и после COVID да засили нещата и... Аз COVID да тренирах ли? След COVID започнахме да тренираме края на... или по-скоро началото на лятото. Това беше 2020. Лятото... Няма как сме тренирали началото на лято 2020. Не, аз помня, че тренирах, брат. Смисъл, дед влизахме там отгоре през това, нали? Да, със сигурност беше 2020. Но не Аз съм тогава съм сигурен тренирал. дали беше началото на лятото. Брат, началото на лято е било. Със сигурност. И много добре се сещам как имахме държавно лятото. Имах 2/4 места и после зимата също имахме държавно, където бях с първо и трето време. Стабилно. На 50 гръб бях с първо време, на 400 крол бях с трето. И 3 дена преди републиканското го отмениха. Звъннаха и казаха, че няма да се състои повече. Аз той май го помня. Да, реално тогава ми падна много. Ето тогава, да. Представи как тренираш мега много ден състезания, брат, и накрая... Това ми беше последната старша. Където Старша, брат. Да, където бях голям. Да. Те тогава изпадат много шансове. Да. И до година с мъжете вече. Между шамарите. Тогава бях много долу. Да. Ама то нормално. Да. Така се случи. Аз зимата тогава старша нямаше ли? Не. Отмениха и не се състоя повече. Буквално скипнахме. Брат, на мен нищо много ми са те спомени, защото много ме странно как лято на 2020 сме тренирали. Не бе, то
3 години, брат, не е малко. Аз помня даже, Не, по едно време ходех сутрешните тренировки да ходя там сборната да беше. тя не беше ли по-късно? Ранните тренировки. Кога бяха те, брат? Коя година беше ти? Дето и аз ходих и винаги плувах най-отзад, защото бях нов, брат. Точно там с... Няма значение. Добре, 2020 март беше, месец. след COVID беше. След Добре, да. март месец. Аз съм по тогава с... Март месец почна добрите. COVID тук. Добре, значи Да, добре. Да, нормално е лято да сме тренирани. Да, март, април и май нямаше и май тренировки. нямаш. Да, Започнахме да, тренираме юни. Сега сетих. Окей, Да. добре. И реално това нещо с сборната група беше около 3 месеца. Толкова ли положи, бе? Да, за нас. За другите малко повече. Добре, ама ти продължаваш да си плуваш. Мислиш ли да... буташ още? Най-вероятно. Защото, брат, ти си буташ яко. В смисъл, един, даже да бих казал единствения, който тренира сериозно. От Буквално. отбора останах само аз. Да. Ами мисля да си бутам, мисля да продължа да се тренирам докато мога. Сега естествено ще направя някаква почивка след държавното, след 2 седмици. Може би около месец, месец и половина. И като цяло съм добър в едно нещо. Така че... Ама ще се починиш с някаква идея, че ти е нужна почивка или искаш някаква почивка да си направиш просто? Просто искам почивка. Ясно. Да. Ама заради нещо, някаква причина или... Ами ние така или иначе ходим да си правим татуси. По принцип, това го има, да. Нека да кажем и за това. Брат, няма повече 2 седмици, дори по-малко. Да. Еми да, ама после идват празници. В смисъл, Почва са. Коледа, това, онова. На 8 декември ще ходя на морско казино, между другото. Ясно. На Наско и Боро. Дали бе? В Моско казино, защо? Медицински имат частно парти. Той ще влее безплатно, Всеки въпреки може това. да вземе по едно другарче, бе, как? Да, Така ли? правят го, да. За студентския празник. Максимум едно. Те ли? Да, Да. бе, безплатен вход. Да. Надявам се. Ма някой ме поканя. Еми, Аз нямам приятели в медицински. Не е ли мега гъчканицата там, бе, брат? Последния брат, път гледах там сторите. е огромно. Да, огромно е, ама В пак. смисъл, вътре, Вътре тази златото е. тя е огромна. А ви видяхте ли на Хелуин какво пак са направили там? Те не правят ли в театро на Хелуин? Не направят ли в Медицинския бяха театро. в Хоризонт тая година. Не, Миналата бяха в в театър. Моско казино просто Хелуин партито. Човек. Той като някакво извънземно място си. Защо толкова голяма тази зала? Брат, за Хелуин всичките парите мога кажа, че не ме изкив, защото всички се обличаха мега тъпото, брат. Много ми е интересно какво ще стане на партито на Мейза в събота на терминал 1 на летището. Мен ма канеха, днеска ма поканиха даже. Брат, как имат... То е фул от Как- резервации. Няма да отида. Как има парти на летището, брат? Не знам, аз нямам идея. Терминал Как 1, летището... Входа ще е 30 лева, брат. ама не ти остави, че е 30 лева. До момента 1000 човека има... Са подали такова се едно. Да, в ще смисъл, ходят. има резервация за около 1000 човека до момента. Майко ми, ужас. И не знам просто колко ще е капацитета. Кога е това? И къде ще ги съберат събота. И след това май Мейза се почват под Яко. спортна зала. Яко партията. Ще трябва да го чуем. Новата локация. Там е огромно, не знам дали сте влизали в сад. Никога. Миналата година на 8 декември там беше студентското парти. Има 3 зали, брат. Тогава още се казваше Не съм Копа ходил. Кабана. Копа Кабана, не се ли казваше Авеню? Преди се казваше Авеню, след това го кръстиха Копа. Брат, те са били... Знаеш какви истории имам тук от този Авеню? Защото живея буквално точно до Авенюто. То между другото е на 20 метра. Да. Да, добре, няма... Бързачка къде живея. Да. Не е проблем. И такова. Знаеш какви пияници се взели тук? Сега виждал съм как едни пичове се опитваха да преобърнат трабант. О, майко ми, край. Виждал съм едни пичове на... Да. По средата на улицата бяха наредили бутилки и ги целиха с цигарите си и се опитваха да вкарат в гърлото на бутилката. Ще подеш каната. Веско, искам да ми разкажеш
за най-забавната ти пиянска история? Не помня така. Тази, която си спомняш. Добре, Тук мисля, че всеки има какво да каже по темата. Тук мисля, че аз трябва да говоря. на мен е неудобно, аз не искам да говоря за теб. Марто, Е, имаш какво да кажеш? не, ако Веско не иска да говори, няма да говорим сега. Всеки има пиянски истории. Аз, ако почвам сега и моите да ги изреждам на 14-15, колко бой съм ял и... Най-хубавата, брат. Моята ли? Да, с която не си оставам само тия, си оставям много хора с положителни За това, което сме си темата. Ако говорим за моя, аз се сещам веднага ми изпъква една в главата, обаче ти не беше там. И вие не сте били там. В моя случай. Те ли? Да. Моята е била на 14. И Веско знае за кое говорят. Първото ми напиване. Ако искаш да разкажи, просто за последните ми напиване искам да разкажа. Моята първа напиванка, значи събираме се в едно определено момиче. Аз естествено лъжа нашите, че отиваме някъде друга. Чай, не беше така. Не, излагах, че отиваме в Катерина, де факто, пък ние бяхме в Деница. Да. И аз казвам на майка ми, отиваме в Катя, пък то де факто сме... Ти си на другия край на града. Да. И отиваме там. Къде живее Деница? Виница. Нали, Катя е Виница, да. Няма че. И отиваме там, почваме да играем някакви игри, пием и се вади едно, преди да пием всъщност, се вади едно не се сърди човече, което Шото е. пияното не се сърди човече, да, защото е. Така, червените пионки вино, зелените мента, какво имаше още? Уиски май имаше. Афтършок да е имало, водка със сигурност е имало, аз помня пих много мента, обаче и смесвах зверски много, нали. Разцъкахме се, аз на 14-та по това почнах да пия от всичко. Помня, имам един много хубав спомен, как Веско ми дава пълна чаша догоре с мента, пластмасова, така аз ето или бе, и почвам такъв да пия, брат. И зверски много се напивам, при което, ко беше после, брат? Дет с баща ми там, обясни. Ти не сме го разправили, не? Да се повтаря, мисля, че не сме го говорили. Да сме го разправили, голяма работа. Не, баща ти е дошъл да те вземе? Не. Слушай, Значи, реално Мартин се беше разбрал с баща си да дойде към 12 да го вземе. Да. И аз почвам да убеждавам Мартин, че баща му да идва в 12 часа е безмислено. Нека да останем още малко. По-добре да спя там и баща ми да идва. Не, първоначално не беше така. Първоначално беше да останеш още и той се беше навил уж за още и аз просто си казах по телефона, още той говори. Ми викам да останеш. Тъй, понеже имахме техничен проблем, пак казваме, извинявам се, защото давно не сме снимали. Тъй. Продължаваме. Мартин убеждаваше, не знам до къде снимахме между другото. Тъй, Мартин убеждаваше бащата да остане още малко. Към 12. Да. И тъй, Мартин говори с телефона си. По телефона. С баща си по телефона. И убеждава го там и Мартин ми вика, нали, аз ще оставам до по-късно. Аз му казвам, Мартин, няма смисъл баща да идва 3 сутринта в Виница. Да идва ма взима. Кажи му да останеш тук да спиш и нищо няма да стане. Ма аз вече съм зверски пиян, смисъл. Баща е тогава още ли бачкаше? Да, видно. Да. Тираджа. Да. При което, нали, той звъне баща си, убеждава го, нали. И той вика, аз ще спа тука. И ми го казва на мен. Всичко е готово, баща ми ще ме остави, ще спа там. Важното е да уточним, че Мартин го казва на мен. Да. И аз почвам да му сипвам, почвам да му смесвам, Мартин се напива и ще са, не, нали, той ще се напи, той баща му ще дойде. Викам, и колко дойде баща му? Спокойно, няма проблеми. Нали беше такъв убеден, че аз знам, че баща му няма да дойде. И Мартин се напива, там бяга, не знам какво прави. Не, аз лежах, брат. Не, помня, там се хвърляш върху един диван, правиш глупости. При което Мартин промери просто блекаут. Припада. Да. Ма директно блекаут. Пада на земята, и не мърда. Заспива. Силно едно час, почти час някъде, Мартин не е на тази планета. Мартин го няма физически. И психически също. Какво нещо са годините? Обръща му очите. Преди се е напивал и се е мятал по диваните, сега се мята без да се е напил. Нали, отваря му очите. Беше се обърнал очите нагоре, виждаш само бялото. Бялото, да. При което се започват, нали, там всички бият му шамари, полят го с вода, провличаме го. Къпаха ма. Да. Буквално.
защото целия се беше изпотил, нали, там едните момичета бяха почнали да го преобличат и понеже той тежи, пък никой не ми помага. Аз въобще не ми помагам, знам, че той ще се наспи, той ще приберем. Те трябва да го преобличат, дигат го, той ще отпуснат тежи, те го изпускат на земята, главата му пада на почките, той не се събужда. Буквално прави тъй. Аз направих една малка мизерия, за която винаги се извинявам. Хванах с телефон и го замерих в топките, докато спи. Покажи реакцията. Замерих го с телефона, аз не знам как съм жертвал телефона, с шика сила, си хванах телефона и го замерих в топките и буквално Мартин, както спи, направи това беше реакцията. И Аз не съм смисъл, чувал през- тази история, между другото. не си чувал това. Наистина не съм я Представете си колко зле съм бил. чувал. Това беше периода, в който ни излизахме толкова често. Пак се извинявам за това, между другото, не знам. Няма проблем. При което Мартин вече, примерно, пак казвам, около час го няма. По никакъв начин не мога да го събудим. И така. И поема да виждам някой говори по телефон. И викам, какво стана? И се обръщам и виждам, че той е телефона на Марто, защото го знам как изглежда. Да. И викам, какво стана? Дърти е звънна. Дъртият идва. Бащата на Мартин звънна. Каза, че след 10 минути е тук. Викам, какво? Ама При не което- преувеличаваме, наистина беше така. При което осъзнавам, че Мартин още в началото се е напил доста зле. И вероятно дори не е говорил с баща си наистина, а просто ме е звърал. При което Малкия Марти. Не, според мен аз съм му казал, виж сега... може да останат и така, не и така, добре. Добре, и съм решил, и просто сам съм решил, че ще остана, разбираш? Да. И просто аз съм ти го втълпил. Да. Да. И при което около час някъде Мартин е бели очи. Имаме 10 минути да го събудим. Гробаря, брат. И аз вече съм подпинал. Ядосан се, защото трябва да го направим нещо. Осъзнавам, че Мартин ме е лъгал. И аз съм го напил. И никой друг не знае, че баща му е нямало да идва, нали? Аз го знам това нещо. И всички започват да обвиняват мен, че аз съм виновен за това състояние, в което сме попаднали в момента. Да, те беше. И се ядосам супер много. Просто хванах Мартин. Закарах го в банята. Почва ма дави. Напълних един леген с ледено вода. И после му натиха главата, докато не започна да излиза сам. Не, докато ми пред да излизат балончета. Докато те спряха и аз продължавах да държа, докато не искаш да излезеш сам. Ти го направи го. Аз помня, На почнах да... четвъртата минута. Не беше четвъртата минута, ама... Не, на 300 секунди, даже нямаше и 30 секунди сигурно. Да, Просто аз толкова съм се само. давил, брат, Да. защото не съм си При държал. което в музиката. момента, в който осъзнах, че Мартин е буден, с дрехите го вкарах под душа. Вкарваш се пръсти, те му държиш четненк за твой пак. Не. Хвана го за врата и после му бих шамаре и му зададе въпроси къде си. Шамари, Как шамари, Как се бе. казваш? Не, наистина бе, Пича около 10 на пъти не успя да си каже трите имена. бях като номер. Обаче събудиш го за 10 минути? Събудил го. Да, Браво, ево. Веско. Наистина. Даже мисля, че си обул обувките сам. Оп. После Да. е повръща там в колата на баща си, ама. Да, баща ми идва. А каква беше реакцията на баща ти? Двете Това е много момичета, нали двете момичета бяха? Ами аз и още двамата носихме, мисля, че бяха две момичета. Не съм. Да, две момичета ма носят, защото имаше стълбички там. Ма носят надолу, аз съм, те бе, са Да. зверски зле. Те ма носят и баща ми ма вижда в стои с Да, себе. отварям вратата, викам, нали, добър вечер. Марк те е пил ли? Да, баща ми такъв, Пред ама момичетата така. малко е Да, попинал. после като се провери, вади колана, сигурно. Не. Значи, слагам в колата на задната седалка, аз съм легнал. И директно съм заспал явно и после ме е носил, не знам. Събуждам се сутринта, просто последното, което помня, събуждам се сутринта. Нали ставам, чувствам се някакво средно, да я знам, добре ми беше. До мен е един леген, който беше чист, не знам как. Събуждам се, майка ми на кръв. Такива работи не съм чувал никога от нея и се надявам повече никога да не чуя. Няма да ги казвам сега, защото то не е заказване, брат. Кажи ги. Трябва да не. слагаме много черни точки. Хубаво, кажи го, ако трябваше да го изрежем. То буквално не е заказване. Еми не, тя ми беше набрала толкова много. Вика ми, не искам да... Понеже нямаме много лента за записване, искаш ли ми мачко да се разкаже историята бързо? Защото... Да, аз довършвам. Повърнах колата и наши ма прибиха от бой. Това е.
Биха ли те наистина? В Мерцедес. Не, чистих колата. В Мерцедес, да, в Мержана. После чистих с една гъба и легенда и това. Георги? Колко време имам да се разкаже 2 минути. историята? Минута и половина вече. Няма да стане. Да, бе, рап год. Сумалюмрън. В общи линии бях на сватбата на братовчетка ми и единственото нещо, Да, не стане. което се спомням, е, че започнахме да пием с братовчет ми. Бях направил наргиле и с чичо ми и с баща ми пушихме наргиле на една маса, докато започнах да пия и единственото нещо, което си спомням, е как се ожениха пред мен. После продължих да пия. Ако си бил на сватбата, реално са сложени през всички. Да, но конкретно Брата, това пил е се на свиня. малко от нещата, които си спомням. И на сутринта просто се събудих на тревата и Той е бахти якото. то и реално беше на една полянка тази сватба. А само са ходили с още 10 Ние човека. събудих се сам, нямаше ми го портнито, лядата обувка, наргилето, слънчевите очила и часовника. Ергенски запой, бе. Да, и всеки един, който ме видя после на закуската, Жорка. просто идваше при мен и ми подаваше ръка. Това беше. Все Без още не знам контекст. какво става. Реално знаеш какво си правил? Не, Яко. не знам. Стабилно. Стабилно. Добре. Да. Еми това беше от нас Да, за беше сега, приятно. така че ще видим следващия път. Бай.